Българите трябва да намерим формулата, която е за България. А за жалост, тук в политически аспект се проваляме, защото нашия политически елит по-скоро копира. Макар че са, бих казал, малцинство. Реално предприемат действия, които не са свързани с България, а са свързани с дадена западна пролиберална политика. И то не е целият Запад. Също а защо го правят според теб? Такива са лобитата. Това са спонсорите, това са хората, с които те контактуват. Там виждат силата, там виждат подкрепата. Може би дори някои от тях вярват, че това е пътя. Трябва да кажем, че има една визия в света. Има и убеждение. Те са убедени. Има една световна визия, ако мога да се изразя, в това, че нациите трябва да изчезнат, нациите трябва да отпаднат, трябва да има един народ, трябва да има една нация, трябва да се обезличи всичко. Те оттам тръгва и джендър идеология и всички други неща, защото е да мислиш с българско самосъзнание. Това не те ли ограничава, това е тяхната визия.